скрив и ще те направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички, да ви бъде, аз съм Верно, и то клип е за Бекиш Стиви, тук сме... Здравейте, Ютлен. Гледайте, тук съм аз, новия член на Бекиш, L2, aka Алек. И в момента игра с най-жалкия мод. Да, тук е верно. Да, сега ще му да се рава лайно. Но гаунче не мога да разбереш, че стреляш даже. Разбира се, обаче много трудно се виждат. Същото се виждат, да, ама съвсем му. О, снайпер е як. Опа, чакай, без искам да взех на Влади, айде ми се ще му ги дам. Молча бърз сверника, като се стреляш сверника. И мога сигурно на мишка, примерно. Ако искаш да държи ги там. С сенситивито на мишката, в принцип. Ето, че само да си взема аз на мене няколко такива. Това е Paintball мод за мултиплеер, сме го стрелили, сме си пусни сервер за малко, е така, ако го разцъкаме. Бати, якото и да, X-Ray мод сме, защото... И до преди малко се карахме, като нормално. Да, яме X-Ray, защото това е... Познайте кой ни даде, познайте кой ни даде мод. Джара. Не, не, Води. Не, не съм аз. Кой се пише Мухаяник или нещо такова? Аз съм. О, Мали, там ще се направя. Мухаяник, вика. Мухамед се пише, бе. Е, така се пише, виж. Пише се Мухамед. Мирайте, бе. Бей, майка ми. Къде умря, верно? Наши, на втората база, врата. Ма на тех базите са много близо до спауна, нашите са много далеч. Та малко тук. Къде е Водекс? Цепи ги в груп. Абе не ми казвай нейм, а? Да, той не ти го пише на никнейм. Но, да. Да. Няма значение, бъд. Че се майте ми? Че се майте ми? Аз съм строител на бази. Ай ги, айте ми. Ай, шо, шо не го цепа по? Цепи го. Бате, да, тук сега ще ви покажа някои от айтемите. Не някои ми всичките направо. Тук имаме ли всички? Добре. Не също ще отворя атомани айтем. Значи, само не идете да ме стрелите паза, че ще ви прибия всички. Значи, ето сега. Първо да има, значи, да разберете дали сте от другия отбор или от... Един ли сме звонос с айтемите, сините айтеми... О, излявам, без искам верно. Абе, идиот. Сините айтеми за синия отбор и червените айтеми за червения отбор. Само сложи тук един армор. Опа, направо. О, мога хвърт! Абе, бата, какво ме стрелят в базата, бе? Вие прости ли сте, бе? Ще убия Мухамед, а не. Абе, да, това са ме, бе! Казах? Това е Мухамед! Това е Мухамед, си ми виж така. Това са тук патроните... Аз го измислих това Мухамед, бе. Граната, клеймор... А, ще нямам патрон! Като минете през клеймора... Абе, не ме стреля, бе, лайно! Като минете през клеймора гърми... И тук с армолица ще издам един. Ома фъг, каква дупка на мей! Не ме копирайт, бе, аз го измислих това, Мухамед. Не, бе. Аз нападам ги. О, да! Добре, на колко XP остана? Мухамед! Веном, портни си при мене! Умри, Мухамед! Веном, портни си при мене! А, шит! Веном! Чакай, не бъде, брат. Ело да виж. Аз сега късам креейтър. Ато това е Веном, не е Мухамед. Омага, какво правиш, врато? Виж къде сме? What the fuck е това? Виж какво намерих, човек? Омага, какво е това, човек? Елата всички тук да видите, дайте ли какво е злобно? Вижте, се е мапо и останали само рудите и се вижда всичко. Ага, сено си... Не, просто... Я натиснете X. Не. Може да ходиш по неща. От X-Ray-а е. От X-Ray-а е. Те от X-Ray-а. Омага, че... Те от X-Ray-а, бе! Без X-Ray-а. Атакувайте, дружина! Абе, не мъд спила, лайно! Чакай, без да искам да бия с техните лъжи. Чакай се килна, братче, то няма как да си излезам. Еба ти мястото, че... Спан е нещастно. Абе, купили сте, бе, докато сме на спана и ня не носи марло. Ома, фрага! Няко опрайте като ехо. Остана, бе, ома, гъе. Аз ще снимам клип за това има. Ехо, не ме тъпи, бе, по куп! Те не цепих аз, бе! Ой, тук вземам бати айтемите. Крем, креме! Така, Майнкрафт. Вижте колко малко бази имат червените. За какво правихте толкова бази, бе? Просто ме чуваш, са много гадни, не знам какъв е проблема. Аааа, умира, бе! Църху! Пум, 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 пистолет! Ааа, ходиш! Аз съм в базата на двойките, не знам, да си на единичките. На двойките? Виж, аз съм за тях, човек! Ане, тук ще им взема. Ай, верам, шо
Аз стрем те. Окей, от кой си човеку? От мен не снимам клип у мен. Ми аз снимам клип. Еми Шерлок Холмс си или да? Майка. Еми тук се виждаш, би трябва ти лайк. Би трябва да има лайк. А, би трябва. Ааа, сме си като крил. Дай не ме, дай не ме! Вземи Мухамед! Пак йо! Некой му е баха майката направо. Съм Мухамед, стим ви! Мене ми... Мухамед, готов ли си? Абе, бате, вие тъпри сте, що си им при толкова бази, какво е това? Е, Мухамед! Това е Стил Фрост. Не ми вики така, бе! Алах, няма да ти помогам. Значи това е чист копирайт от мен. Ей! Ей, аз да ви покажа дупката глича, той е тук, има начин за излизане. Абе, просто ма... Глича се нарича X-Ray. Ти като е... Ева сега ще репортири, виж какъв е. Ти като е Христос в Бразилия, бе така. И педерас! Аре, аре, виж, аре, виж X-Ray, върни се, върни се. Скоро като ще тъп, сори. Какъв е X-Ray? Сори, сори. Ома гъв! Сори ли, майката е... X-Ray ли е? Не е X-Ray, брат. Ами тогава с какво ти казвам, отсъде ти викаш X-Ray? Кое бе, кое бе, я да го видя. Елате ви, това може би, защото хостър е с X-Ray. Не бе, брат. What the fuck? Виж ли какво е X-Ray било? Така се дженерейтно. Така се дженерейтно, само рузите. Мо слежда додолу, ако искаш. Елате, вие тъпри сте, нека влиза в базата ми и ми пребива. Фросман, ти си... Пупък. Омага, омага, падна! За родината! Ай, това се е дженерейтнало така, бе. За родината! Това се е дженерейтнало така, ти не ми вярваш. Омага. Атака, Веном. Аз не че, бе. Ако си умен, ще се предадеш. Аз бе, да, пак, бе, да, не, да, не, да. Аз съм реле. Лайно! Yeah!